Пристигнахме. Медите спа резорт Сандански. В момента се намираме в хотел Медите Сандански, вила номер 3. Не, влез сега и аз ще почукам и ти тогава. Сега правихме Get Ready With Me. Отправете се с нас за Beach/Pool Day. Аз започнах с Charlotte Tilbury Flawless Filter. Следващата стъпка. Ето. Не се гримирам всеки ден. Аз се гримирам всеки ден по няколко пъти. Това е много чувствително. Новия блъж на Enel, който сега ще ви покажа. Много слайче. Бях снимала едно видео, в което показвам различни начини, по които да носите руш. Едното беше Lifted Blush, т.е. тук нагоре, другото беше Nude Blush, тук в тези зони. И третото видео беше Sunburn Blush, все едно. И е така по цялата дължина на лицето. Този Maybelline Sunkissed Matte Blush 35 цвет. Малко е токсик. Това много ли е? Трябва да го оставят да седи много дълго време, защото тази точка, където направи първоначално, може да остане. Бързо! Сложа пудричка от тази на Charlotte Tilbury. Познайте ме колко години сме. Това ли е conversation starter? Да. Колко пъти са ми казвали, че си приличаме, аз не го виждам. То нито е височина, нито е нос, нито е устни, нито е нищо. Устните може малко. Те са ми казали, че сме братовчетки. Colossal Bubble на Maybelline. Тази пудра на Лора Мерсие, тя си я купи преди вече година и половина, аз сега не мога да я ползваш. Значи, аз си изхъбих може би на третия месец и от тогава съм си купила може би 5 пудри на Charlotte Tilbury. Да. А ето още. Ама ти просто се гримираш по-рядко. И слагаш много по-малко продукт. Аз много продукт слагам. Аз съм на Lip Combo, да. Ау, големих си носа. Виждаш, не си, бе. Какво ми пущи? Това ме интересува мен. Хора, вижте се. Малко ме е срам тук пред инфлуенсъра. Това, което аз правя, това в принцип мръх за вежди. Просто си слагам малко е така, ама супер, може да е супер меси. Само във ъгъла. Такава четица. И просто хубаво го оформям като някакво дръпнато. Точно ли? Като очна линия. Не е супер out there. Издърпвам някакси така околото, да имаш... Нали? Какво ще кажа за моята техника? Да ти слагаш много малко количество, той вам се личи. Nude Truffle и аз открих също един морив на който много ми харесва. Не е тук в сърчето. Мисля, че се казва Malware. Правяме за вече, това е 13-та минута. Тоест, общо 15 минути ни е Get Ready With Me. Това комбо. Гриби праймера на Maybelline и скин тинта на Maybelline, който ми е любим за лятото. Нямат супер много цветове в The Lily. Аз съм номер 10 за лятото. И си топ. Ето това е файно. Ти си друга раса, жена. Да, аз съм църна. Аз съм църна, ти си бела. Бела ти. Сега ще направим рум-тур. Ели ще ви разведе из вилата. Заповядайте да знам кампанията. Разкажете ни за другата спалня, да. Да, то не много мога да разкажа за нея. Тя преживява много неща.
Има още няколко такива вилички, а горе е и хотелската част. Те бръчка, моля. Пишете в коментарите да се сложа ботокс. Сега следва да правим снимки на виличката и да се печем. Very good and very nice.